Има страшно противоречие между това, че хората напоследък казват, че всичко трябва да е в много къса форма, защото вниманието човешкото, attention spam е много кратък. С други думи, ти заради социалните мрежи не можеш да си задържиш вниманието дълго време на едно нещо и затова, когато правиш някакво съдържание, всеки ти казва, това трябва да е много кратко. Нали, TikTok съдържание. Трябва да го хванеш веднага и трябва да е много късно, защото хората не държат повече вниманието си от 15 секунди или колко, или 5 секунди или нещо този род, но 15 секунди. От друга страна, подкастите са точно обратното. И стават все по-дълги. И стават все по-дълги и по-дълги. Подкастите на Джо Роган, разговорите са по 3 часа стандартно. Не само, аз слушам едни други подкасти, Acquired, където става въпрос за компании и за техния живот, те са по 4 часа и нещо. На Марк Менсън подкаст е задължително напоследък по 4 часа и нещо. И те продължават. Джо Роган не знам дали в момента е най-слушания подкаст, но един от най-слушаните, заедно с Крис Уилямсън, заедно с Стивен Бартлет и Джей Шети. Те са най-слушаните подкасти, те всичките са по минимум 2 часа. Добре, след като attention span и вниманието на хората е толкова кратко, защо тези подкасти са толкова дълги? И те го обясняваха по много интересен начин. Не го обясняваха, го анализираха, а именно, че окей, на тебе attention span е кратък заради социалните мрежи, но в TikTok или някъде другаде, макар че аз не скровам TikTok, но ако влезеш някъде, ти няма да видиш едно нещо за 5 секунди, аз съм окей. Ти влизаш и почваш да скролваш до безкрай, което значи, че ти виждаш много видеа. Никога не оставаш удовлетворен от това. Няма момент, в който си кажеш, окей, добре, видях каквото ми трябваше, сега мога да продължа. Ти просто се отказваш и никога това време не го усещаш като нещо запълнено, защото ти усещаш нещо ново и ново и ново. Докато подкаста обикновено има някакъв задълбочен разговор или някаква тема, която провокира любопитството ти, провокира те да мислиш и стигаш до някакви заключения за света или за личния ти живот. И тогава се чувстваш много по-удовлетворен от цялото това нещо, което не е евтин допамин. С други думи, да, с други думи има ги и двете неща, но това не значи, че човешката природа се промени, има толкова, че вече изобщо да не обръща по-дългосрочно внимание на нещо. Напротив, даже хората имат нужда от това, но може би не си дават съвсем сметка, защото другото е много лесно.